Здравейте, Ю! Днес ще ви покажа още един бос. Сега почваме да го убиваме. Ето. Този път действаме е без спам, защото и понятие си няма какво да правим. Този бос е от всичките елементи, вода, земя, огън и въздух. Човек, на мен взема по 3000 с една атака. На мен не взема. Толкова. На мен не взема. Не знае, че това също е бос, тъй че... Да, не, никак не се. А отдолу следващия ни бос. Ако го покажа, ще бъде това. Да, виждам в момента да го показвам. Кръвта че малко... я стига. Тя ще пак ми... Тя ще пак ще свалих играта, бе да искам. Чай сега. Той е лоу бос, нали? Не е чак толкова труден все пак, но аре. Да. Има много кръв, обаче малко демидж. Какво прави в момента? Гъзни са, май. То са... Чай да седи малко кръвта. Какво? Да, той почти... Чух, виж ми кръвта. Да, ясно. Да, само се бия. Ето както видите, пак ми се гъзи. Убихме го. Сега, ето е този... Ето е този процент надолу. Просто още един процент, нека да видим. Да. Значи колко? Вече имам почти 14 000 голд. Аз имам вече 28 голд арчи. Да? Вижте репутация на отиде това по няколко репутация. Чай съм. Вече съм на 969. Аз съм вече на едното 623, на другото ми е 1000. Едното ме е 5, на другото ме е 369. А той сол, то за какво е? Съкна го и да е. За какво е? Начиснах го. Ама, просто е за телефоника. Видя шамба. Готови сте? Аз съм вече там. Почваме да го... Майко... Той ще е доста трудно. Добре, само че това е този урод. Човек, ти нещо на бащина уби. Нещо на бащина уби. Той вече почти той с няколко удари взе толкова много демиджа, човек. Не е взел, не си бял сложен бутин и си пипезе. Окей. Ама не спаха да държи като... Дано да е така. Що че е голям срам 71-72 долара от 62. Няма да е голям срам, защото това е моя отбор. И сигурно той не се чисти от новите отбор. Да, зеленки са. Май, скоро е ял феирите. Не, сериозно, феирите са зелена кръв. Яха феирите за 72 лева. Да. Това е близко. Имаме почти кръв, но половината кръв. Я ще го убим. Дано. То да е сега как свинете клипа от този да обърнем. Това е дупето си на медведера. Какво? Това е важно от дупето си. Голям работа. Много ми дрим. Ти можеш ще бъда гадно. Това така се погледна да искам. Не зачума. Сериозно? Виж почи мене. Това има една атака, да не взема 5 000.
Не се излагай сега. Някой е тази кухня, да само ще... Човек, то се връща живот, бе. Какво? То някога се връща живот, ти не забеляза ли? Да, бе, когато ражда се връща живот. А, Това ще защото знаеш какво е напътнала кожата. да. Айде да стигнем до черната кръв сега, да не се влагаме вече. Ще го убия. Да реди с кръвта и може би ще го убие. Ти ще ни живееш Да, и ще умра пак. и ще ни изведе и ще победа. Аз ли? Човек, спой веднага перата, щом се съживиш, нали? Феникса! Перата на Феникса е голямата разлика. Как? Гъхна. Как не гъхна, човек? Моля, умри! Това, което трябва аз сам да го убия. Моля, представи, че ще умреш. Не мога. Майко. Колко трябва да правим тази пещера на много? Да, бе. Виж си голда, бе. То дай 1000 и нещо голд. И както видите YouTube, това е великия бос. Тази 290 репутация. Наистина, я да видя моята. Аз съм на... сега съм на 969. Аре към момченцето да излезем. Добре, Аз... Направо Това не беше ли последния? Аз съм може да свърша колета. Че, виж, ние сме едно. Да. Но яко изглеждаме. Това беше YouTube, ето, това беше великия бос, той вече гъкна и това беше. Довиждане.